напълно че аз съм от мамата. Шикам се. Но така, здравейте приятели от YouTube, аз съм от Удия на Марц. Гади на това име. И днес ще ви покажа как да си направим GTA на български. БГ. Първо отидете за Мунда. То мисля, че не може да се стига. Пишете Grand Theft Auto. Трябва... Кой стрим? Та страна. Ще е Grand Theft Auto. Ето това. Давате търсене. И ви излиза това. Отивате на 101 и 119 страница и търсите ето това. Худо. 3 гигабайта и 94. Ето. Самата игра. 1 ГГц, RAM 256, до карта, така нататък. Малка играта, но на гигабайт я получих, така. Искаме да се тегли. Така това го затваряме, защото и без това не ми трябва. И така. Ще се върнем, когато се изтегли. Така, приятели, ето изтегли са за 2 минути. Разбира се. Отваряте го и след това целта ето този файл. Да го зареди с Diamond Tools. Ето е програмката. Монтиране на образ. Ще ви излезе. Така. След това изпълнение на install.exe. Така. Първо аз искам, защото аз съм я инсталирал Realboxing Ашамана Saints ще разкарам. Windows ми няма. Така, Гарис Мота. Колко има вече? Добре. Така, install GTA San Andreas. Така, и ви зарежда. Както видите, тук няма български превод, но ще сложим. Ще дам и линк от който сайта. Така. Welcome to install of... Не ми се чета. Тук иначе не може да продължите. Yes. Custom. Час колко е в цето? Отдето. Аз там съм свикнал. Вече може да ще е в цето. Така. Rockstar Games. Стана е. Тюре. Ако това ви излезе, не знам. Чакайте. Имаш 1 час. Така, приятели, нещо се обърка, но ще го инсталирам на сцена.
Тук ако искате да ви е радиото да работи. Давате next, ако искате. Yes, даваме. Ще се върна като се инсталира. Така, пичове, върнахме се, готова е играта. Така, даваме финиш. Ако се пробвате в момента да я цъкнете, ще ви поиска как. За който ще ви покажа как се слага. И да ми... Да. Първо ще закламе това. БГ езика. Чакайте, че не се сещам как беше. И сега ще върна като съд. Така, върнахме се. Ето го сайта playonbg.info.games.pap. Играй на български. Тук съм си изтеглил за Far Cry, български превод. За Assassin's Creed съм играл, но един приятел играе. За двойката, за Батман не съм я теглял. Но ще я изтегля. Ето е Far Cry 3 и съответно Grand Theft Auto. Цъкте, но не. Оле, е такова Асасин е. Първо място. Тук е двамата. Така. Ето го. Описание. Български превод на играта Grand Theft Auto San Andreas. Големина на файла 3 мегабайта. И го теглиме. Тук въвеждате тези са 5306 май това. 0. Така, твърди. 490388. Така, потвърждаваме. Тук избирате това да го изтегли избрано. Е така. Хайде да ви. Не знам нещо му на този хром. На мен. Нещо му става. Пеям. Аре бе, let's go! Добре, ето го. Това трябва да е. Аз ще го сложа тук на десктопа. Вече това може да го затворим. Ето. За това го отваряте. И го инсталирате го в папката на където ви е това. Самата игра. Моята къде беше са вече се на Grand Theft Auto Rockstar Games. Ето, така. Давате тук. Ето, напред, инсталирай. Така, готови сме. На мен, между другото, тази снимка ми е готина. Този нежен човек ми е готин от един филм. Малкото ми стара гледа. Олаф се казва. Някакъв нежен човек там. И е готин. Така, ето ще и картинката ни се появи, да я цъкнем. Ако ви излезе това, сега ще ви покажа. Защото май другите не са показвали. Така. Чакай бе. Така. Ето това ви излезе. Тук цъкате на папката Худо. Отваряте и всички тия ги копирате. Всички тия файли сега ги копирате. Това, ако сте ги копирали, го затваряте, отивате дето сте изтеглили играта. Ето. Така. И ето тук. Да. Тук ги слагате. Се нафава най-горното. Продължи.
Аре бе! Така, готова е. Вече може да цъкнем. Аре бе! Игра. Там ли си? Играта вика играта. Извинете. Това беше от мене. Просто май нещо не иска да стартира. Трябва да излезем очите. И трябва през езици да ви е излязло вече България. И това беше от мене и до скоро.